Представете си двама души, които са на една и съща възраст. И двамата са преминали 50-те. И все пак, единият има усещането, че животът става все по-хубав, докато другият има чувството, че преди всичко е било по-добре. И така, какво прави разликата? Дали са парите, здравето, семейството, късметът? Не непременно. Защото съществува един доста завладяващ феномен. Някои хора наистина стават по-щастливи с напредването на възрастта. И не, това не е защото са открили магическа формула, скрита в бурканче крем против бръчки. Често е защото започват да гледат на живота си по различен начин. На 20 години често искаме да докажем нещо, на 30 години се опитваме да изградим нещо, на 40 години понякога препускаме след всичко, което все още трябва да постигнем. И тогава идва момент, в който започваме да се питаме, но в крайна сметка какво наистина ме прави щастлив? И този въпрос може да промени много неща. И така, защо някои хора стават по-щастливи след 50-те? Първа причина. Те постепенно спират да искат да се харесат на всички. През голяма част от живота си сме заобиколени от трябва. Трябва да имаш добра работа, трябва да успяваш, трябва да имаш хубава къща, трябва да си на разположение, трябва да си мил, трябва да отговаряш на съобщенията, трябва да присъстваш на всички семейни събирания, трябва да приемаш поканите, трябва да се усмихваш, дори когато не ти се иска. И понякога накрая започваме да живеем повече според очакванията на другите, отколкото според собствените си нужди. След 50-те някои хора започват да правят нещо много освобождаващо. Те избират. Те разбират, че не са длъжни да бъдат харесвани от всички. Те могат да кажат: не, благодаря, предпочитам да си остана вкъщи. И вече нямат нужда да пишат цял роман, за да оправдаят своето не. Те също така могат да прекратят разговор, който ги изморява, да се дистанцират от човек, който е постоянно негативен, или просто да не участват в дейност, която не им носи нищо. Тази промяна може да изглежда незначителна. Въпреки това, психологически, тя представлява нещо важно – да си върнеш контрола над живота си. Втора причина – те знаят по-добре кое е наистина важно. На 25 години понякога е трудно да разбереш какво ни прави щастливи. Експериментираме, търсим, сравняваме. Можем да искаме престижна работа, перфектната кола, перфектната къща, перфектната почивка и дори перфектното тяло. И тогава, с течение на времето, някои хора осъзнават едно изненадващо просто нещо. Повечето от тези неща не гарантират щастие. Една спокойна неделя с човек, когото обичаме, може да донесе повече удовлетворение от един много скъп предмет. Една разходка на слънце може да направи повече добро от една вечер, прекарана в отговаряне на служебни съобщения. Едно кафе, изпито на спокойствие сутринта, може да се превърне в истинско малко удоволствие. След 50 годишна възраст, човек може да започне да оценява повече простите неща, защото знае, че те не са чак толкова прости. Човек осъзнава, че възможността да се разхождаш спокойно, да се смееш с приятел, да се обадиш на някого, когото обичаш, да си приготвиш любимото ястие или просто да седнеш в градината си, са истински ежедневни привилегии. И това ни води до трета промяна – способността да оценяваме настоящето. Когато човек е млад, мисли изключително много за бъдещето. Когато си намеря тази работа, ще бъда щастлив. Когато имам повече пари, ще бъда спокоен. Когато децата пораснат, най-после ще мога да пътувам. Когато приключа с това, ще мога да се наслаждавам. Проблемът е, че това прословуто «когато» може да продължи цял живот. След 50 годишна възраст, някои хора започват да разбират, че чакането на перфектния момент вероятно е един от най-добрите начини да пропуснеш настоящия момент. И така те започват да се наслаждават на живота сега. Не непременно утре, а сега. Те заминават за уикенда, дори ако къщата не е идеално подредена. Те канят приятели, дори ако ястието не е достойно за изискан ресторант. Те си вземат почивен ден просто защото им се иска. Понякога си купуват онези цветя, които са гледали 3 седмици и разбират, че щастливия живот не е поредица от големи събития. Това често е натрупване на малки приятни моменти. Четвърта причина – те стават по-малко чувствителни към погледа на другите. Това е нещо, което много хора откриват с възрастта. Когато човек е по-млад, погледът на другите може да има невероятна сила. Какво ли ще си помислят? Ще изглеждам ли смешно? Отива ли ми това облекло? Ще одобрят ли приятелите ми? Вземам ли правилното решение? И тогава един ден човек осъзнава, че другите вероятно са твърде заети да мислят за собствения си живот, за да анализират нашия. Това е доста освобождаващо. Обличате удобен панталон, за да отидете да пазарувате. Много добре. Предпочитате да си останете вкъщи в петък вечер? Много добре. Искате да се научите да танцувате на 5, 10 и 8 години? Защо не? Искате да заминете сами на пътешествие? Направете го, ако това ви устройва. Имате желание да започнете нещо от начало? Започнете.
С напредването на възрастта някои хора откриват, че да бъдеш себе си е много по-малко изтощително, отколкото постоянно да се опитваш да бъдеш човекът, когото другите очакват. Пета причина. Те избират по-добре отношенията си. С времето човек научава нещо, на което никой наистина не ни учи в училище. Не всички връзки заслужават еднакво количество енергия. Някои хора ни успокояват, други ни изтощават, някои ни насърчават, други прекарват времето си в критики, някои са способни искрено да се радват на нашето щастие. Други изглеждат почти раздразнени, когато нещо върви добре за нас. След 50-те много хора започват да отсяват. Не непременно с гняв, не непременно с големи скандали. Понякога те просто се задоволяват с това да се дистанцират, отговарят по-бавно. Виждат се по-рядко с определени хора, отделят повече време на тези, с които могат да бъдат себе си, и това отсяване може да създаде удивително усещане, да имаш по-малко връзки, но по-добри връзки. Един единствен приятел, с когото можете да говорите за всичко, понякога може да бъде по-ценен от 20 контакта във вашия телефон. Шеста причина. Те приемат повече това, което не могат да контролират. И това е истинска вътрешна революция. Дълго време се опитваме да контролираме огромно количество неща. Това, което другите мислят, това, което другите правят, миналото, бъдещето, решенията на децата ни, реакциите на обкръжението ни, понякога дори времето. И очевидно това не работи много добре. След 50 годишна възраст, някои хора постепенно разбират, че могат да контролират изборите си, но не винаги резултатите. Те могат да дадат най-доброто от себе си, но не могат да предотвратят всичко. Те могат да обичат децата си, но не могат да живеят живота им вместо тях. Те могат да се грижат за здравето си, но не могат да контролират всяко събитие в съществуването си. Те могат да бъдат внимателни с парите си, но не могат да предвидят абсолютно всичко, което ще се случи утре. Това приемане не означава отказване. То просто означава да спреш да хабиш енергията си за неща, които не можеш да промениш. И тази енергия тогава може да бъде използвана другаде, за да се наслаждаваш, да твориш, да учиш, да обичаш и да живееш. Седма причина. Понякога човек започва наистина да опознава себе си. Това е един от най-красивите подаръци на времето. Когато си на 20 години, все още можеш да търсиш кой си. На 30 години можеш да изградиш идентичност около работата си, партньора си или семейството си. На 40 години можеш да бъдеш толкова заед, че едва да имаш време да си зададеш този въпрос. Но след 50-те, някои хора най-накрая започват да се питат: какво всъщност харесвам? Не това, което семейството ми харесва, не това, което колегите ми очакват, не това, което обществото смята за успех. Аз какво харесвам аз? Какво ми дава енергия? Какво ме изморява? С кого искам да прекарвам времето си? Какъв живот искам да изградя за следващите 10, 20 или 30 години? И понякога отговорите са изненадващи. Човек, който е работил цял живот в офис, открива, че обожава да се занимава с градинарство. Друг започва да рисува, друг започва да пътува, друг се връща към ученето. Друг просто решава да прекарва повече време с внуците си. Не съществува един единствен правилен начин за живот след 50 годишна възраст. Съществува вашият начин. Осма причина. Те разбират, че да започнеш от начало не е запазено само за младите. Това е идея, която наистина заслужава да бъде повторена. Не сте твърде стари, за да започнете нещо ново. Можете да научите език на 55 години. Можете да започнете с фотография на 62 години. Можете да се върнете към спорта на 58 години. Можете да срещнете някого на 67 години. Можете да се преместите, да смените професията си, да създадете проект, да пътувате, да се научите да свирите на инструмент, да напишете книга или просто да откриете нов начин да организирате ежедневието си. Разбира се, не всичко ще бъде лесно, но възрастта често носи нещо ценно – опит. Вече сте преминавали през трудни периоди. Вече сте допускали грешки. Вече сте се научили как да се изправяте отново. Вероятно знаете по-добре отпреди, че нещата не винаги се случват по план и че това не означава непременно, че всичко е загубено. И освен това има още една причина, дори по-дълбока. След 50 годишна възраст, някои хора стават по-осъзнати за стойността на времето. Когато човек е млад, времето изглежда почти безкрайно. Можем да отлагаме нещата за утре. Казваме си, че ще видим по-късно. Мислим си, че винаги ще имаме време да се обадим на някого, да пътуваме, да кажем «обичам те», да реализираме този проект или да отделим този ден за себе си. С годините разбираме, че времето вероятно е най-ценният ни ресурс. И това осъзнаване може да постави началото на нов начин на живот. Избираме по-внимателно това, което заслужава вниманието ни. Наслаждаваме се повече на хората, които обичаме. Понякога спираме да отлагаме малките удоволствия за по-късно.
По-малко се питаме, имам ли време, а повече, заслужава ли си това времето ми? И този въпрос може да промени много неща. И така, става ли всеки по-щастлив след 50-те? Разбира се, че не. Възрастта не гарантира нито здраве, нито спокойствие, нито щастие. Някои хора преминават през много трудни периоди на 50, 60 или 70 години. И в никакъв случай не бива да се създава впечатлението, че е достатъчно да си на определена възраст, за да бъдеш щастлив. Но нещо може да се промени. Начинът, по който гледаме на живота си. И понякога тази нова перспектива прави огромна разлика. Ами ако да си щастлив след 50-те не означава да имаш перфектен живот? Ами ако това просто означава, че сме се научили да разпознаваме кое наистина заслужава енергията ни? Едно спокойно кафе, разходка, верен приятел, споделено хранене, ден без спешни задачи, личен проект, изблик на смях, залез, телефонно обаждане до някой, когото обичаме, решение, взето единствено защото ни кара да се чувстваме добре. И така, ако сте на повече от 50 години, задайте си този въпрос. Ако вече не трябваше да доказвам нищо на никого, как бих искал да живея? Отделете няколко секунди, за да помислите върху това. Отговорът ще бъде много прост. Искате да пътувате повече, искате да прекарвате повече време с определени хора, искате да виждате по-малко други, искате да научите нещо или просто искате да забавите темпото. И знаете ли какво? Имате право на това, защото 50 години не е срок на годност. Това не е моментът, в който животът започва да свършва. За много хора това е просто моментът, в който най-накрая започват да разбират как искат да го живеят. Най-добрата глава не е тази, която вече е написана. Точно това е тази, която започвате сега. Ако това видео ви е докоснало, кажете ми в коментарите кое е нещото, което оценявате много повече днес, отколкото на 30 години. Това може да даде ценна идея на някой друг. И най-вече запомнете едно нещо. Не е нужно да чакате нова година, рожден ден или специален повод, за да започнете да се наслаждавате повече на живота си. Можете да започнете днес с нещо съвсем малко – обаждане, разходка, проект, кафе на слънце или просто решение. Решението да си отделите малко повече място в собствения си живот. Защото след 50 годишна възраст все още има толкова много неща за преживяване, откриване, научаване и най-вече за оценяване,